аз бизнеса. Свърши. Не съм машинник, както някои хора. И второ, нали, попитаха ме, аз сигурно съм човека, който исках най-много да вчера. Казах на моите момчета, че матча с нападение го изиграхме. Сега трябва да пазим. Бъда на Левски е много класен гол. А къде с класни баски болисти, за България стига. Това са Чалмарс, Уилкинсън. Хит не го коментирам, защото неговото не мога да кажа, че не мога да кажа, че е много класен. Нали, титлата да спечели, но той е играл само в Кипър и в България. И как да кажа, че е класен? Другите са с такива визитки, които са, направо се плаши. Джонсън. Как да ви кажа? 10 години в NBA. Той отваря матча с 3 тройки, ние говорим непрекъснато какво трябва да правим, да го пазим и оттам. Чистата победата на Левски бяха по-добри. Направихме панаира. От този панаир не го изпечелиха, не го загубиха. Но аз не се оправдавам, продължаваме напред. Какво си обяснява това тотално отиграване? Единствено първите 5 минути на матча и първите на третата част може би бяха по-достойни. Вижте, може би нямаме толкова класни играчи. А липсва ли лидер истински на вокал? Аз казах на момчетата, липсва. Казах на момчета, лидера е много сложно нещо. Разбирате ли, лидера е човека, който прави другите добри. Лидер е Майкъл Джордан, лидер е Боби Робърт. Лидер беше и точно тък. На последните години, не толкова като баскетболист, но никой българин не може да каже, че е съвекалната ли, аз и тази работа не мога да свърша. А значи лидер, аз не мога да посоча да кажа, този е лидер, той трябва да си извоюва тази роля. Просто надявам се, но пък от тук е нататък мога да ви обещая, че това само може да ни амбицира да говоря с президента на клуба. Ще имаме доста дълги разговори и моето предложение, което ще бъде, е, че този отбор трябва да си намери един треньор, подобаващ треньор. Треньор, който да отговаря на класата на Лукова. Разберете, ние правим някакви... Аз щях да ви попитам, съжалявате ли, че за втора година направихте този експеримент? Без да зависи от вас, разбира се. Експеримента не съм го направил. Аз нямах никакъв шанс как да го кажа. Аз бях може би грешките, които допуснах преди това, като треньор, и това се предизвика и президента, но вижте какво, когато ти поставят някаква задача, не може да бягаш от отговорка. Означава ли това, че търсейки класен треньор, ще опитате да го задържите за повече от една година, защото това също е важно при градението на отбор? Това е много важно и този въпрос не мога да отговоря сега на този въпрос, но ви казвам, нашия отбор се нуждае много успешно от наистина класен треньор, за да може да тръгнем да градиме нещо ново, защото от този отбор в момента без двамата малки никой няма да лъжи да години. Тони Гечев каза, че за първи път вижда още преди мача по лицата на играчите на Левски да има да пише победител на тези Наукова, загубил за първи път от 11 години на сам. Съгласен ли сте такова? Вижте, какво се показва, къде се точно първи програм. Пак искам да кажа, може би нашите играчи не са тази класа, която ние искахме в момента. Ние бяхме на ръба. Разберете, ако бяхме победили втория мач, трудно е да загубим 3. Но сега всичко свърши и от тук натам само трябва да се извадим полки и да 11 години са това. Разберете ли, преди 11 ти си бил си имало 14 години, не знам, на 13. И се свържете с Сашо Везенков и с Лукас. За това сега от тук натам това може да ни индикира. Играчите на Левски ще бъдат също една година по-стари, значи Джон ще е на 38 дни. Се надяваме, че може да намерим някакво противодействие.